Както ви казах в миналото видео, че нямаме влаги и бях супер доволна, ето сега резултата какъв е, вече имаме влага. Тук в хола, под прозорците, около прозорците, просто е успяла да влезе водичка, въпреки че се постарахме да замажем уж на време, но явно не е достатъчно изолирано, та имаме доста влага. Дойдохме вчера вечерта да нагледаме как е положението и просто останахме леко разочаровани, но това е, няма какво да се прави до пролетта, просто освен ако не се отдаде някаква възможност по-скоро да не вали. Ето това е в гаража положението, плочата се е понакиснала леко, но скоро на пролет ще я покрием. Ще видим с какво трябва да се прави отгоре нещо, за да спрат да избиват тези влаги. Също около гаража трябва да се налива цемент или някаква изолация да се прави, защото и в мазето не е цветущо положението. Ето тук стаечката зад гаража. Мокри петна по тавана и това е. Няма спирка. Ето водата, която тече в мазето. Това някъде пропива вода между гаража и мазето и просто тече, то си капе директно, дори не е леко влажно да рече човек, ами направо си тече по стената, ето вижте колко е бляскаво, виждат се капките и няма отърване, това е. Просто малко повече като се задържи дъждовното време и това се отразява сериозно на всичко. В другата стая също е текло. Малко по-ниско, не където беше текло предишния път, вече където сме запълнили пътеките, отразява се, не тече от там, но пък сега тече от друго място. Та ще видим. Ето положително нещо, поне това открихме, откъде да се светнем тази лампа. Оказва се, че има два девиаторни ключа, обаче или не са свързани правилно, или не знаем какъв е проблема. Откъдето се загася, оттам се изсветва и долния ключ трябва да е на някакво определено положение, да работи лампата, но важното е, че свети. Така, поне открихме от какво е. Ето го съпругът ми, проверява дали има течове на тавана и за момента не сме открили нищо, има само три капчици там на капачето на тази дупка, от която се качваме. И това е, поне покрива е окей. И решихме за Коледа да си направим един общ подарък, да си купим ето за тук такава падаща стълба, която си е директно с капак, да си обединим усилията и дядо Коледа да ни донесе това е на двамата, понеже много искаме вече да го направим като хората това отворче, което е закачването, а пък ни се виждаше скъпо до момента, то още ни се вижда скъпо ден, но все пак вече се решихме, че сега е момента и ще я свършим тази работа, за да може да финализираме втория етаж на цяло. Ето ги трите капки, само толкова е теко от покрива, което е супер хубаво, доста сме доволни от фактите. Мерим си за това, трябва да се кърти плочата, за да се събере тази сгъваема стълба, но каквото такова ще поизкъртим малко и ще стане. Съпругът ми пробва матрака, каза, че е добре и сега започва чуденката за детската стая. Мерим и мислим какво ще правим. Ако е на тази стена, но тук е 234, имаш карабас, 230, горе-долу да е тази. И до мен е толкова тази, че става скрит. Ще е много малко, бро. Или стаята го няма. Чуя. А, не е тук, като моя, защото има две врати и за това. Да, не е тук. Така. Ако е тук. Не е тук. Да, това ще Точно. Не знаю.
ми е пазъл. И така, в крайна сметка се спряхме на този втория вариант, който е средния. Леглото и гардероба да са едно срещу друго, да видим как ще стане реално, нали, не само на проект, и продължаваме нататък с работата. Време е за засаждане на марулята. Купих си един микс от разни салатки и едни експериментални репички, които ще засадя сега. Тук пред къщата си използвам пространството, понеже там е най-разродка на почвата, където бяхме садили картофи, които извадихме и вадих по етапи доста дълго време. Иначе отзад зеленчуковата градина, която предстои, ще трябва да се изоре и да се извадят всякакви коренища от лузи и капини и тем подобни неща, които имат. В момента не може да се употреби там за съдение на каквото и да било. Та си ползвам тук, където вече сме си разкопали доста добре и се надявам да станат нещата. Свекървата каза, че доста бавно изниква марулята, та след 20 на дена най-рано ще я чакам, но дано пък нещо да изникне и да ме зарадва и да опитаме нашинско производство още веднъж, там отпред пред къщата, каквото се засадим да стане и да си хапваме салатки. Това е мечтата ми, много удоволствие ми доставя да съдя неща, та надявам се, че всичко ще е супер. Сега се заемаме с демонтаж и монтаж на контакти, защото, както ви казах в предишните видеа, ключовете са клеясали и доста трудно се светват лампите горе на втория етаж, пък все пак сменихме две осветителни тела и искаме да си ги ползваме с кеф. Купихме три ключа, за момента ще сменим само тях, вече поетапно ще сменяме и контакти, и ключове, и така през свободното време на почивките съпругът ми сменя контакти и си действа по нещата, за да може да се случва всичко и да напредваме лека по лека, всяко контактче, всяко нещо носи удоволствие и удовлетворение и след малко ще се занимаем с монтажа на гардероба в детската стая, който имаме наличен и ще се монтира, за да може да си финишираме и нея. Вече е наредил ламината съпругът ми, сложил е первазите, готов е, изрязва страниците на гардероба по первазите с зегето, за да може максимално плътно до стената да влезе гардероба и да се позиционира правилно. Вече след като финално решихме къде ще бъде, няма проблем да се сложи там и да не се мести повече. Вече на следващ етап ще сложим някаква кошара или ще започваме да търсим вече двоетажни легла. Ще видим към какво ще се насочим, но за момента да започнем купона с гардероба и да видим какво ще се случи с него. Гледайте!
напредва, стремглава съпругът ми, действа доста сериозно и сме почти на финалната права. Гардероба си го купихме, беше мостра в търговска зала, затова чекмеджетата са така стречовани и са цели, нали, вече са си сглобени, иначе са в насипен вид, но ние решихме да не ни го разглавят нацяло, за да може вече после по-лесно да се монтира и по-бързо да се случат нещата. Не ни пречи, че е бил мостра, няма никакво значение, има само на едно местенце една забележка, но общо взето трябва да я знаеш, че да я видиш. Не се набива на очи, пък и за детска стая е доста хубаво като разпределение, с повече чекмеджета, което си е по-удобно за дребните неща детски, да може да се намира всичко по-лесно. Останалото си е за качалки, вече ще видим висящи дрехи или какво ще слагаме. Това най-лесната работа е да се натрупат нещата, общо взето сглабянето и позиционирането са си по-трудната част. Аз междувременно фугирам праговете, за да може следващия път съпругът ми, вече като са изсъхнали фугите, да се сложи този уплътнител, който иска да слага между ламината и плочките и към касите на вратите, и да мога да лакирам и да финализираме горния етаж. Като след малко на края на видеото ще ви покажа, той ми изчисти това местенце, което не стигам аз с пръвсмокачката, за да мога да си действам нататък и да го мина поне на една ръка, да видим какво ще стане. Отново ще кача четки на... Имаме телескопичен прът вече по-дълъг, който взехме на заем, та ще използваме, за да може ще си залепя четката, ще си отсека ъглите и ще си действам вече нататък с валяка, за да финализирам втория етаж и вече като си купим тази капандура и падаща стълба, да се позиционира и тя, да боядисам и тъй нареченият дрешник и да приключа втория етаж официално, като на първия етаж предполагам след около 3-4 месеца чак ще слизам да боядисвам, за да успеем да финишираме там нещата и да се запуши хубаво и отвън и отвътре, за да няма влаги и да не си отваряме двойна работа. А пък и все още има неща, които трябва да се пипнат по първия етаж, имат да се къртят разни декоративни елементи, да се доизмазва тук там, да се оправят разни дребни забележки. Та там като сляза, вече ще бъде доста по-нататък във времето, да речем пролетта, за да може да финализираме и там. Така, това е от нас, до нови срещи, всичко най-хубаво и чудесен ден!